между кръчмата и хорозовата мелница беше се спряла една каруца. С тая каруца двама стражари щяха да закарат Албена в града. Към каруцата рупнаха и всички уния, които бяха в мелницата. Горе на баира се виждаше къщата на Албена. Страшното убийство, което беше станало в нея, като че с нещо беше белязал и отвън. Къщата на Албена беше зацапана и разкъртена. Двамата стражари стояха, единият до прозореца, а вътре беше Албена. Ако убитият не беше този куцар, надали някой щеше да го помене. Той беше неогледен, тромав и прост човек, който само работеше и мълчеше. Отначало говориха за него, как е могло такова плашило да вземе такава хубава жена. За него един господар само имаше – Някой, майстора на камъните на мелницата. Сряда, през страстната седмица, се чу, че куцар умрял. И докато се питаха как и от що, разнесе се слух, че бил убит. Детето му едва на 2 години беше казало, че през нощта майка му хвърляла престилката си вред лицето на баща му, а един човек влязал и взел да се бори с него. Той бил с палто, а на палтото имал кожи. Албена се призна и изповяда истината, но кой беше мъжът, това тя не обади. От тук нататък пръв свидетел по тая работа беше дядо Власо. Той завари в кръчмата един човек с късо шаечно палто и с кожена яката. Познаваше си каква магия е паднала на главата му. Все Албена гледа и все за нея подпитва. Стоя 2 дни и се изгуби, а на сутринта се чу, че куцар спи. Момче беше, с него съм няма бил, но истината не може да пее. Аз им казах, отде този човек с кожното палто, да го затвориха. Когато бил пръстъцъл за писат, казвам, че нищо не знае. Може, като е същата Албена, ще да скаже правото. Ида, станете Албена. Защо се нагидила? Какво ли това е набитила? И на детето иска да я подува. Пуската е това, тя е тяме. Дядо Васе, дява ли ти си ти? Мога да промахаш. Махам аз. Гледам, дали ще се наблед на първосата в ми, ще да види. Кей са това ние, тази кивинтия. А Албена беше вече близо. Тя вървеше напред, а след нея двамата стражари. Като я видяха отблизо, всички затаиха дъх. Мария Албено, Мария дръжте, какво направи Албено? Ах, Албена, не видим те, оставали. Лютро, Сидорите, Савци, Богу, Богу на всички. Мнозина вече плачеха, а Албена вървеше все тъй спокойно и скръбна. Все тъй хубава. Може съм, реших, оставайте. Момчета, дръжте, не я давайте, какво е селото без Албена? Из широките врати на мелницата се показа Някой. Отвори път, дойде до каруцата и като си облече палтото, късно шаечно палто с кожена яка, скочи на каруцата и седна до Албена. Слизай, долу! Няма да сяга, аз ще бих кутера. Не така. Мало ли каза? Момчета, още една къща. Как те е Някога? Знаем, че те чаки, не може. Слизни Някога. Кай! Притъчна, моля почакайте. Так може. Дегайте ме знаете. Мире, някой се притъч Някогата. По-скоро. Карай! Не, почината. Се обаче. И каруцата бързо потегли. Една жена дотича от към мелницата, слаба, преди време остаряла, Няговица. Седнал пред кафенето на сянка, не може да го познае кой е. След лятва стана страшна жега, този човек беше навляхал в разумно пълто, като поп с кора. На главата му беше набузано смачкано бомбе, а в ръката му бяха бутици сърдин. Най-често очите на Ено се връщаха
върху палтото на непознатия. Едно време то ще е било синьо, ще е било от един плат, но сега нищо не личеше. Огъсано